Петров гражданска защита. Не може да ви пустим без вериги. Времето се влушава и е почти непроходимо. Кю седмица, карал ли си неко? На къде сте се запътили? Към хижа Септември ще караме нова година с компания. Живо прасе караме в багажник. Ама остра всичко. Целият багажник е в лайна, не се трае. Да, се качвам. Прасе в Кю седмица. Хайде, давай.